За първи път от близо век у нас беше осветен катедрален храм, централният съборен храм на цялата Ловчанска епархия. Последното такова освещаване у нас е било преди цели 91 години на Видинската катедра в Свети Димитрий. Тържественото освещаване на катедрален храм Свети Свети Кирил и Методий в Ловеч се извърши с участието на патриарх Неофит и митрополитите от Светия Синод. Построяването на катедралата в Ловеч беше мечта на ловчанските митрополити и гражданите на Ловеч още от началото на миналия век, но градежът не беше осъществен до днес. Едва през 2001 Ловчанската света митрополия успява да закупи мястото за изграждането на църквата в центъра на града. Строителството започва 4 години по-късно през 2005 и приключва след 12 години в неуморните усилия на ловчанския митрополит Гавриил. Изградена е почти изцяло с български средства, с дарения от държавата и частни фирми и лица. Новата църква има забележителните 850 квадратни метра застроена площ и височина 25 метра и красива архитектура. Храмът впечатлява и със своето вътрешно благолепие. Изящни полилеи, изработвани по поръчка в Украина и Русия, удивителни стенописи, дело на известния български изограф Владимир Аврамов, дърворезбован иконостас, дело на смолински майстори и красива мраморна настилка. Разполага с две нива. На приземния етаж е разположен вече осветеният храм Въведение Богородично. Църквата е оборудвана с помещение, където ще бъдат разположени храмова библиотека, стая за неделно училище, което предстои да бъде открито през настъпващата есен. Катедралният храм е централният съборен храм на един град, а в случая и на цялата Ловчанска епархия. Освещаването на такъв храм е събитие, което се случва изключително рядко.